Не знаеше, че когато си тръгна, остави чашата си на масата. Не защото я забрави, а защото и двамата мислехме, че след малко ще се върнеш. От тогава смених кухнята, смених адреса, смених живота си, само онова след малко още не е свършило. Хората казват, че времето лекува, не знаят, че има дни, в които една миризма от чуждо яке може да върне години. И тогава разбираш, че паметта не живее в главата, тя живее в тялото. Понякога се улавям, че когато ми се случи нещо хубаво, първата ми мисъл е на кого бих го разказал. И чак след това си спомням, че вече няма на кого. Най-самотният момент не когато си сам, а когато автоматично посегнеш към човек, който вече не съществува в живота ти. Финал. И може би не ми липсваш ти, може би ми липсва онзи човек, който вярваше, че хубавите новини винаги имат къде да се приберат.